Американски части проведоха годишни учения с бойни стрелби, заедно с колегите си от НАТО, близо до естонския град Тапа. Въоръжените сили на Съединените щати съобщиха, че мисията на първа кавалерийска дивизия в Европа е да се включи в многонационални учения на целия континент, работейки заедно с съюзниците от НАТО и регионалните партньори по сигурността. Отделно от това, общо 90 000 войници от 20 страни от Алианса участваха през юни в маневри край Балтийско море, което е неврологичен район за сигурността след нахлуването на Русия в Украина. Заради опасения за сигурността на съюзниците по източния фланг, Организацията на Северноатлантическия договор ще продължи да увеличава силите си за бързо реагиране.